Добър вечер, това е Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Започваме веднага с професор Атанас Семов, човек, който добре разбира от европейско право и от конституцията ни. Така да ви представя в полза на нашия разговор. Добре дошли. Добре съм ви заварил. Професор, от вчера до днес се изговори доста по повод този доклад. И стана ясно, че на управляващите им харесва много какво пише в него, а пък на опозицията и се струва, че той е остро критичен. Първо, какво позволява такава широка интерпретация? Текстът ли е такъв или интерпретаторите са такива? Вие сте много духовен човек, госпожо Радева, и ще ми позволите да започна с нещо духовно. Идвам в студиото директно от салона на БАН, където присъствах на една забележителна духовна вечер. Представянето на книгата на нашия голям общественик и забележителен хирург, академик Дамян Дамянов. И за пореден път си дадох сметка колко огромна е пропаста между духовния елит на нацията и политическия елит. Това води частично и към отговора на вашия въпрос. За всички европейски мислещи хора в България вчера беше един пореден тъжен ден, защото България получи поредния тежък шамар от Европа. Има два извода, които са абсолютно неизбежни. Единият е, че мониторингът, унизителният 14-годишен мониторинг, старият, продължава. Въпреки, че уж ни бяха обещали, всъщност ние се лъжихме, че са ни обещали да бъде премахнат. Само една скоба, понеже попитах за същото евродепутата Емил Радев, който беше вчера в студиото. Той каза, остава на хартия, но всъщност един ред не е написан там, работи. Там, комисар Юрова каза, остава докато има резултати. И това послание е много ясно. Защото към него се добави новия механизъм с новия вчерашен доклад, в който изводите са ясни и много болезнени. Най-простички от тях, България няма ефективна борба с корупцията. За да ни стане за пореден път много ясно, че Европа е наясно. Европа е наясно, че у нас корупцията е смисъл на властта, а не просто проблем. Европа е наясно, че у нас властта се осъществява заради подземието, че душата на властта е като метрото дълбоко в андерграунда и много рядко се показва на повърхността. Европа е наясно, че у нас с половината от евросредствата се строят некачествени пътища, с другата половина се финансират некачествени политически субекти. Добре, Европа е наясно, че у нас се краде. Яко се краде. Европа е наясно, че у нас няма воля. Никаква. И не е имало в тия 15 години, откакто сме в Европейския съюз. 14 пълни години ще станат след 2 месеца. За решаване на тия проблеми. Европа е наясно, че ние лъжим, че сме напреднали. И ние в никакъв случай не можем и не бива да се заблуждаваме за това как звучи и какво представлява поредния доклад. Този доклад е като брюкселска дантела. Наглед мек, но всъщност много скъп. Може да ни излезе много скъпо това, което Брюксел каза вчера. Да, с типичните брюкселски обтекаеми изрази. Ето, тук искам. И това е отговор на първи въпрос. Да, това позволява да го чете. Самодоволното, самозабравилото се око може да прочете този доклад като положителен. Самокритичното око, окото, което иска да гледа далеч съдбините на българския народ, не може да не види, че отново сме с вдигнати ръце, за да не кажа със свалени гащи. Във всеки случай, от това, което казвате, аз разбирам, че Европа е силно възмутена от нас, но ни пише любезен все пак доклад, така че той да може да бъде тълкуван и положително. И тогава въпросът ми е, а какъв коректив е тая Европа, която от една страна мисли едно за нас, но казва нещо малко по-различно, така че никой да не бъде силно безпокоен от нея? Аз съм си позволявал да казвам във вашето студио и преди няколко години по повод поредния от предишните доклади, че те не са достатъчно ефикасни като механизъм, че те са ялови. Те ясно показват, че Европа разбира нашите безобразия, но тя не може и не бива да спре само с тези констатации. И аз си мисля, че именно за това този нов механизъм, първо, беше очакван с надежда в нашето общество, и второ, със сигурност ще има развитие напред във времето. Например? Тази вечер, доколкото знам, се обсъжда в парламента, в комисията по граждански права и правосъдие.
един проект на резолюция. На 5 октомври ще се гледа в пленарната зала от целия парламент. Това само по себе си вече е много ясен знак. Това вече казват, съвета ще се занимава. Това нашите евродепутати и сигнали, които те са събрали, са внесени там и е на ниво Европарламент. В Европа всичко е въпрос на мярка. И по големите европейски въпроси, и по темите свързани с безобразията на новите държави членки. Европа вече много ясно разбра, че българската злоупотреба с власт, че българската корупция, че българското използване на медиите, че българският натиск понякога над прокуратурата, едно да разследва, друго не, е стигнало до онази степен, в която българското общество не може и не иска повече да търпи. Европа много ясно знае истината за снимките, за аудиозаписите, за документите. Европа знае за какво става дума в България. Сега дойде момента, в който Европа не може повече само деликатно да го казва в доклади. И аз нямам никакво съмнение, и това е важно да бъде разбрано добре, както от сегашното, така и от следващите правителства, защото последиците ще продължат дълго във времето напред, че Европейския съюз този път ще реагира по нов начин. А вярно ли представата, че Европейския съюз няма инструменти, извинявайте, е една невярна представа. Европейския съюз има съд, в който има дела срещу Полша и Унгария в момента. Европейския съюз има механизми и по новия ред за ограничаване на достъпа до европейски средства заради незачитане на върховенството. Мислите ли, че ще бъде обвързано не само на думи, но и фактически? Механизм. Струва ми се, че вече е неизбежно. Включително защото мисля, че в Брюксел, като казвам Брюксел, имам предвид както Европейската комисия, така Европейския парламент и съвета на министрите, или Европейския съвет още повече, държавните и правителствените ръководители, ясно си дават сметка, че дължат на държави като България в тия 14 години едно по-ясно, по-категорично насърчаване на нормалността, насърчаване на нетърпимостта към безобразията. Това Европа не направи по достатъчно ясен и категоричен начин в тия 14 години. Да, защото сещам се сега, някой ще ви каже, ми то е същото като Шенген. Всички признават, че сме изпълнили условията, но продължаваме да не сме част от техническите това. Условия. Техническите условия. Всички на хартия е написано като под формата на стратегия, начало на реформи, дебати за реформи така. Трябва ни време тези реформи да се задвижат. Трябват промени в Конституцията, защото без тези промени в Конституцията не може да имат реформи. Казват управляващите в отговор на въпросите ми за този доклад. Не ми зададохте въпрос, но аз го смятам за риторичен. Аз говоря за необходимостта от промени в Конституцията от 23 години. 97-ма година организирах първата научно-практическа конференция от какви промени се нуждае българската конституция. След това правихме още няколко. Правихме сборници. Говорил съм много пъти за това, че е необходимо българския конституционен модел да съответства на българския национален характер. Да е съобразен с него. Да е съобразен с тези специфики в нашата душевност, свързани и с историческото ни минало, и с нашата доста умерена, за да не кажа, рехава религиозност и липса на страх от Бога. Липсата на представа за държавата като нещо свое, защото тя в по-новата ни история почти изцяло е била чужда, веднъж османска и зловещо враждебна, втори път комунистическа и отчуждена от земята, от собствеността, от човека. Всичко това предполага конституционен модел, който отчита националните специфики. И тази тема в България не може да бъде унищожена, колкото и нефелни политически опити за това да се правят. Е, сега се правят опити да се прави нова конституция. Това, което сега даже се прави... Даже анкетна комисия ще се прави, за да може всички партии да предлагат и да стане най-хубавото на края. Това, което сега се прави, не е опит да се подготви нова конституция, а е опит конституцията да бъде използвана като смокиново листо, което да прикрие срамотиите на властта. Това, което беше внесено в Народното събрание като проект, беше толкова конфузно, включително и граматически, толкова лишено от интелектуален порив, от интелектуален повей дори, толкова уплашено да не би наистина да се стигне до нов, до проект за конституция, до Велико народно събрание и до нова конституция, че не желая и не заслужава никаква друга реакция, освен
електорално презрение. Обяснете ми нещо, което аз не разбирам. Когато се внесе един документ, защото сега засегнете... Е важно да се разбере, нека да го кажа с една дума. Това, че сега не може и не бива да има Велико народно събрание, тъй като нито обществото е готово, нито политическата класа има зрелост и подготовка за това, не означава, че тази тема сама по себе си е вредна и мръсна тема. Искам да разбера нещо, защото от ГЕРБ казват, ние внесохме един документ, обаче този документ може коренно да се различава на финала, защото в него ще вземат участие всички, ще предлагат, ще променяме, всеки текст ще се гласува и така. Какво е значението на този изначален текст, който се предлага и наистина ли той може да бъде променен до там, че да не прилича на това, което е предложено? Той и сега не прилича на нищо. И в този смисъл отговорът е да. И второ, да, може да бъде променен, ако се свика Велико народно събрание. И да, значението му беше чисто формално, процедурно, да се завърти процедурата след 2 месеца от внасянето, да започне обсъждането и не повече от 3 месеца след това, да се гласува проект на решение за свикване на Велико народно събрание. А през това време президента каза, че има проект за нова конституция. Президентът има право да внася законопроект за изменение на Конституцията. Единствената законодателна инициатива, която има президента, е за изменение на Конституцията, което предполага и възможност да се предложи изцяло нова Конституция. България има истински съществени, непосредствени политически и законодателни задачи, някои от които трябва да бъдат решени много спешно. Въпросът за това как ще бъдат проведени изборите, по-общия въпрос за състоянието на избирателните списъци, които са един източник на Ние никога не стигаме до там. Не стигаме, защото всеки си мисли, че като има първи сервис, като Григор Димитров, ще може бързо да реализира точка на изборите. Не винаги това се получава. И затова е много важно в обществото да протича отговорен разговор за истински важните неща. Отговорен разговор за Конституцията и проблемите в нея или онова, което не достига в нея. Едно от нещата, за които отдавна говоря, че не достигат в нашата Конституция, и една от много малкото европейски конституции, изглеждащи по този начин, е липсата на индивидуална конституционна жалба. Липсата на механизъм, чрез който отделният гражданин да може пряко да потърси в Конституционния съд защита от противоконституционен закон. Разбира се, преди това и извън Конституцията е много по-важно да извървим пътя, естествения път на прилагане на Конституцията от всеки съдия, от редовия съдия в районния съд до върховните съдилища. Има още много съществени проблеми, свързани с ценностната система на българската конституция. Връщам се отново на емоцията, с която излязох от залата в БАН. В нашата конституция задължително трябва да има принципно различна уредба на всичко, което е свързано с националната идентичност и националната духовност. С хората на духа, на знанието, училищните преподаватели, университетските, читалищните дейци, хората на науката. Те трябва да имат специален статус, тъй като и държавата, и европейските фондове, и мониторинговите механизми нямат никакъв смисъл, ако не се опази тъканта на нацията, духа на нацията. А той се пази от учителите и физически от лекарите, които са докарани също до изключително тежко положение. Половината от тях са превърнати в чиновници заради безумията на творение и там в последните години. Понеже сте под влияние на тази духовна среща и разговор, който сте имали на тези теми, сега като говорим за тези големи промени, които би трябвало да се направят, зависи под каква форма и как, разбира се, се питам ние при липсата на морален императив, който личи от факта, че много трудно се съгласяваме помежду си кое е добро и кое е лошо. Можем ли в крайна сметка наистина да се обединим? Или зависи кой го предлага? Под един текст, който да бъде наша обща конституция за години напред. Че как можахме преди 30 години? Не знам. Когато основанията за разделение бяха много по-отчетливи. Разбира се, че можем. Но много ми се иска отново да кажа, че днешните големи проблеми на България, за които говори и доклада на Европейската комисия, нямат своето непосредствено решение във Великото народно събрание и в приемането на нова конституция. Много от проблемите, за които говори доклада, нямат нищо общо с конституцията. Други проблеми, които имат своето конституционно измерение, могат да бъдат решени с изменения, извършени от обикновено народно събрание. Не от Велико народно събрание. Трети проблеми са проблеми на манталитета на властта. Аз не случайно с това започнах. А не на правната и уредба в конституцията. Друг е въпросът, че има и
въпроси на конституционна уредба, които са важни, но не те са това, за което в момента отново ни размахва пръст Брюксел, и не те са това, за което стене почтение български граждани. Темата за контрола върху работата на главния прокурор може или не може да се реши без конституционни промени? Тук има два аспекта. Единият е, че в доклада няколко пъти се използва израза отчетност. А по-големият проблем е този, който поставяте ви. Безконтролност. И второ, въпроса за контрол има две измерения. Наказателно, правно и политическо. По въпроса за наказателната отговорност на главния прокурор, Конституционният съд се произнесе неотдавна по един съвсем ясен начин. Това, че прокурорът осъществява върховен надзор над главния прокурор, над цялата прокуратура, по никакъв начин не може да се разпростре до случай, в който прокурор, един, отделен, започва разследване, прокурорски мерки, действия срещу самия главен прокурор. Главният прокурор не е наказателно недосегаем, той няма и имунитет при това. Големия въпрос не е в това как точно да разследваме главния прокурор, когато извърши престъпление, а как да имаме общество, в което името на главния прокурор, ако може, не се знае, защото не е всеки дневен повод за емоции, реакции, протести, възмущение или възхищение, ако щете дори. Не е работа на главния прокурор нито да възпитава политиците, нито да се занимава с битовата престъпност по селата. Ама явно се налага, защото тя е много сериозна. Тогава да си зададем въпроса, ако главният прокурор трябва да върши това, какво вършат всички останали прокурори и задаваме защо не го вършат? Задаваме си го. Много защо години. 30 години никой не се опита да постави въпроса за това как живеят нашите баби и дядовци по селата, веднъж с ниски доходи, втори път с непрестанни посегателства от най-различни банди, които им взимат и малкото, което имат. Затова поставянето на въпроса за малкия човек е важно. Но то не трябва да ни отмества от темата за смисъла на големия човек. Водещите фигури в системата на правосъдието не са началници. Те са ръководители. Най-важната роля на главния прокурор е свързана с методическите указания за работата на прокуратурата. Каквито в съдебната система дават колективните органи, колегиите, Върховния административен, Върховния касационен съд. Затова отново аз поставям въпроса за приближаването на правото и правосъдието до отделния човек и ангажирането на редовия съдия с него, на редовия прокурор, не на главния прокурор. Не главния прокурор се бори с престъпността, в която и да било държава. Във Франция никой не знае името на главния прокурор. Никой никога не подава сигнал до главния прокурор. Подава до районния или окръжния. Много сме далече от това, професор. Подсъдността и компетентността. Да, далече сме. И затова отново трябва да се върнем към онази нетърпимост към безобразията, която този доклад ясно ни подсказва отново, че е водеща европейска ценност и която ние трябва да превърнем в основен порив на социалното си поведение, не само преди избори, но непременно и след приключването. Последен въпрос, кратък отговор. Ще го усетим ли това, за което говорите, през европейските средства и начина, по който те тепърва ще се разпределят? Или няма да го усетим, както до сега не сме усещали нещо, кой знае какво след това? Отговорът е кратък. Боя се, че ще го усетим. Благодаря ви много за това. Не ми се иска да е така. Иска ми се в България да говорим за европейски средства за наука, а не за спиране на европейски средства като наказание. Благодаря ви много за този разговор. Ето какво още остава да видите. Евродокладът и върховенството на закона. Как го разчетохме? Говори конституционният съдия професор Атанас Семов. И още... Единна ли е левицата след конгреса и прекия вод? Коментар на депутата от БСП, професор Георги Михайлов. Още един професор в нашото студио тази вечер. Професор Георги Михайлов от БСП. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер на вас и на вашите зрители. С вас еднакъв успех можем да си говорим за политика и за здраве. И предлагам да си поделим леко времето между двете теми. Да започнем с политиката, понеже е горещо при вас в БСП толкова сега. Толкова малко време остана, че... На практика сме в предизборна обстановка от сега, а вие намаляхте в парламента с 6 депутати. Това не е ли удар по БСП? Този въпрос има своя съвсем
обикновен, но много сериозен отговор. И то е в цялостното поведение на БСП през последните години. Всички проблеми, които се решаваха в Българската социалистическа партия и които намериха своето до момента разрешение окончателно с 50-я юбилейен конгрес на БСП. На първо място ръководството, сегашното ръководство на БСП в лицето на неговия председател предложи практика, която е модерна европейска практика на десетки големи партии в Европа, да бъде избиран директно лидера от всеки член на партията. Това стимулира и мобилизира всяка една партийна структура в Европа, тъй като докосва всеки партиен член до правото му на избор. Както ние избираме президент, така можем да изберем и своя партиен лидер. В този смисъл, обаче и тези, които се явяват на това състезание, се представят с цялото си лице, с целите си програми, политики, които са водили, особено когато си бил председател 4 години, и застават с голям риск през това тяхната партия да ги утвърди като техни ръководители или да ги отхвърли. И тези условия бяха поставени внимателно от Националния съвет на БСП, бяха изпълнени и започна кампанията, която, за съжаление, се прекъсна. Ние следихме много явленията подробно. На които се появиха в целия свят и завърши. Но това, което е важно да се каже, че в кампанията реализираха своето участие далече над 50% от партийните членове и от тях над 80% утвърдиха своя лидер. Сега, да се говори за това, че част. Кампанията е била по някакъв начин опорочена при тази организация, при тези резултати, е несериозно, а пък тези, които пък са загубили да се представят като озлочестени, също е много несериозно. И вторият етап, който се случи, това иска да завърша своята мисъл, беше един изключително тежък избор за Национален съвет, на който бяха предложени, тук също не може да се говори за никакво опорочаване, бяха предложени повече от 600 човека. Ако това не е демократичен начин на избор, делегатите да избират между над 600 души и да се броят всички гласове и да се филтрират по този начин чрез избора на делегатите, членовете на Националния съвет, то от тук нататъка всякакви декларации за опорочаване, за вождизъм, просто будят съжаление и огромно недоверие в структурите на Българската социалистическа партия. Това са причините, поради които и колегите, с които работихме до момента, предполагам, че се напуснали. Големият въпрос, който се постави между нас, като членове на парламентарната група, защо не го направиха преди конгреса? Защо не се отказаха при всички декларации? А те завършиха цялото си участие по един начин, който показа тяхното място в Българската социалистическа партия и сега решиха да направят тази декларация. Видях на трибунка в парламента вчера цялата ви група как реагира на въпроса на колега. Дали са били допълнително материално стимулирани тези шестима бивши вече депутати от БСП, за да се отделят. И всички се разсмяха. Защо се засмяхте? Какво искахте да кажете с това? Аз не знам дали всички са се разсмяли, но много коментари могат да се направят по този повод, но те няма да са коректни към колегите. И аз не смятам, че трябва да ги правим в студио. Техните действия са факт. Мнението на парламентарната група е факт, но още по-интересното е, че мнението на партийните региони, от които те са издигнати, също е факт. Няма че хората, които са ги предложили, им предлагат почтено да напуснат парламент. Разбрах. Което, сега, разбира се, аз не се надявам да се случи. Сега за тяхното поведение в пленарна зала ще бъде интересно. Между другото, имаше едно гласуване. То беше за кариерните бонуси. Това ветото на президента Радев, което беше отхвърлено в пленарната зала. Специално ще направих труда да взема документацията на парламента от гласуването. И видях, че всички са гласували като БСП. Говорят тези шестима депутати. Къде очаквате да се разминавате в мненията си, как трябва да се гласува? Аз не мога да се направя пред вас на пророк. Има много неврологични въпроси около действията на този толкова трагично завършващ своята дейност парламент. И ще се види дали ще има разлика между гласуването на независимите депутати, новоизлюпените независими депутати и тези на Българската социалистическа партия. Едно е сигурно, че депутатите от БСП за България няма да подкрепят този проект за конституция, около който се въртиме цяла есен тук,
и който преди мен, за мое така най-голямо удовлетворение като човек, беше разгромен от един от най-големите юристи, които познавам в България, професор Семов. Така че, може би това ще бъде вододелът, който ще определи какво е поведението на колегите, които са напуснали парламентарната група. Защото това е въпросът, който приключва на практика целият дебат в този стигнал дъното си български парламент. Сега, от шестимата Валери Жаблянов си остава в партията, каза. Вие това, а как го гледате на това негово решение? Имате ли намерение да го трябва сключвате? Трябва да го попитате примерно? Него. Не, става въпрос, че имате ли някакъв разговор свързан Той се опита да обясни от трибуната в процедура какви са неговите съображения, но не е редно аз за колегата си да говоря. Няма да го изключвате вие. Редно. Това е въпрос на неговата партийна организация. Ясно. Това не е въпрос на парламентарната група. Искам да ни остане един въпрос за здраве, понеже влязохме в есента и брифингите се върнаха. Според вас първо това добре ли е? И има ли баланс между здравните и икономически мерки? Вие на кое държите повече, така, като гледате ситуацията? На всички мерки би трябвало да държи един политик и един народен представител, една парламентарна група. Проблемът трябва да бъде решаван много внимателно. Проблема започна своето развитие в Европа и в света от ранната пролет. Вече 7 месеца го наблюдаваме. Има достигнати сериозни познания върху епидемиологията, виролентността на този вирус. И това, което няколко пъти повтаряме като представители на нашата политическа сила е, че не трябва да се злоупотребява с неговото значение. Това не е особено опасна инфекция. Особено опасните инфекции имат два берега. Който се разболява, се разболява сериозно. Сериозно се разболява. Няма такива проценти, 80% нямат симптоми, няколко имат клинични, няколко са в интензивно, в тежко състояние. И втора смъртността е много висока. Тук и двете неща ги няма, така че останалото всичко е въпрос да не се създава паника и най-важното за нас като политическа сила да не бъде провалена учебната година. Вие чухте предупреждението на Гутериш. Да. Че това може да се превърне в образователна катастрофа проблем. За целия свят. Да, ние така и сме много добре в това отношение. Благодаря ви много. Така се разделяме до утре. Останете с Българската национална телевизия.